трябва за карнавал? Костюми, аксесуари, танци, музика! Маестро, музика! Чухте ли, че Петя станал пръв приятел на Лисана? Вълчо тръгнал под речица, добродушната овчица. Не кърчета като коси, тук танцуват с ескимоси, слонове с буболечки, а маймуни с бели мехечки. Какви чудесни срещи и вълнения горещи, случва се такова нещо, само че на карнавал. Че весел, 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 весел карнавал. Че весел, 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 весел карнавал. Карнавал, карнавал! Какво ни трябва за карнавал? Ето ти една идея. Сега ще покажа следващия латино аксесуар. Ето тази гривничка. Всъщност една гривничка се получава от половин турбичка. От другата половинка ще стане другата гривничка. За да не изгрязваме много дупчици, ще сгънем ето така. И с остра ножичка ще изрежем 2-3 дупчици, горе-долу през 2 см. Сега по средата, през тези дупчици, ще нанизам ластичето. Ето така, отгоре и отдолу. Ето как минава ластичето. Правим едно възелче тук накрая. Тази гривничка може да се направи от различни цветове. Ето, например, тук тя е направена от 3 цвята и тогава може да бъде част от друг костюм. Здравейте, приятели! Е! С мен Зоя, моите асистентки Ива и Йоана ще танцувате мамбо. Който се научи мамбо да танцува днес, лесно ще получи за това отличен шест. Само да внимава в новия учебен час, за да продължава по-високи горен клас. Стъпка напред, стъпка назад, може дори и стъпка настрани. Мамбо напред, мамбо назад, мамбо танцувам аз, танцувай ти. Следващия аксесуар, който ще направим, се нарича марабу. Ще са ни необходими една нейлонова турбичка. Да си направим марабу без пера. След това разрязваме на 2.